Валентина, искаш ли да ти пусна една песен? Добре, давай. Глътка става мечка и печеля всяка битка. Здравейте хора! Днес с моя приятел Валентин ще реагираме на песента на Лили Спаначкова и на песента на Анди Студио. Нека да продължаваме с видеото. Точно така. Какво стана пълно на данжи, бе? Bear, everywhere. Lava, bear, everywhere. Здравейте хора! Днес ще реагираме на песента на Лили Спаначкова. Братле, не знаеш, че си има сексуални отношения, бе? Нещо намекнеш ли ми, а? Ако ви е харесало видеото, Смажете лайк бутона и се абонирайте за канала с камбанката. точно така. От нас, чао!